И здравейте, приятели, аз съм Теодор. BMW World по-скоро. Що не иска това да се обърне. Нещо подсекаме малко моби... не, аз пък мобизен. Това ще се обърне. Малко Clash Royale. Това е първи епизод. Да. Аз съм вече първа арена, ето ми го дека. Ще да направим една битка. Трябваше малко да намаля, защото ще ви гръмнат ушите, окей. Така, пускаме и тук. Така, аз му свалям от тук, както гледам кулата. Едната, де. Само, че той ще свали са и моята. Значи, така. Не съм това, колко спорта. Така. Право. Дай. Не похая. Не похая. О, това е малко е. Тези глупости само някакви катанарщини. Това на 200 и колко? О. Не, това беше кара. Не, това беше кара край. Не може да спаси. Ето. Ще му кажем good game. Ще му пратим едно и такова листчице. Да. Той затваря и... Crown Chest. 157 голд. 2 джема. Спир гоблини отдавна. Това ще го апгрейдна. Москитар. И стрели.